за магнетизма. Закон за магнетизма е един от ключовите принципи в учението за закона за привличането и често се разглежда в дълбочина. Така, основното е, че в този закон е, че подобното привлича подобно. Основната идея на този закон за магнетизма твърди, че ние привличаме това, което искаме и това, което сме. С други думи, вътрешното ни състояние, мислите ни, емоциите ни, вярванията ни, излъчваната от нас енергия действа като магнит и привлича към нас външни ситуации, хора, възможности и обкръжения, които съответстват на нашето състояние. Мога да ви дам един пример от личния си опит. Ако, примерно, често се чувстваш благодарен, ти изпращаш такава вибрация на хората, изпращаш вибрация на изобилие и привличаш още поводи за благодарност към теб. Примерно, още един пример. Ако живееш с усещането за страх или недостиг за нещо, вероятно ти ще привлечеш повече ситуации, които поддържат тези чувства и същите хора, които поддържат тези чувства. Разликата между искане и съвпадение е такава, че много хора мислят, че ще получат това, което искат. Но законът за магнетизма ни казва, че ще получим това, с което вибрационно съвпадаме. Затова простото желание не е достатъчно. Трябва да си настроиш честотата на това, което желаеш. И тук вече стигаме до въпроса пак, че да настроим нашите честоти на това, което желаеме, свързано с това да поддържаме позитивното мислене, да визуализираме. Аз вече съм ви говорила за визуализацията, ще ви говоря и още. И нашите действия всъщност да са в синхрон с това ни желание. Работата и убежденията ни също трябва да бъдат с синхрон и от тук нататък следва пък това, че ние трябва да махнем нашите емоционални блокажи. Имаме много блокажи, които всъщност ни спират да привличаме доброто, спират ни да визуализираме добро. Тези емоционални блокажи може да са вследствие на преживяна травма, на преживян развод, на много видове лоши неща, които са ни се случили. Това нещо можете да си го изчистите и сами. Ако искате да разберете как да го изчистите, може да ми пишете, примерно. Мога да ви разкажа малко повече. Как можем да използваме на практика в истинския, в нашия живия живот закона за магнетизма? Трябва да започнем от самонаблюдението. Това да определим какво ние излъчваме, на каква честота сме. Ако имаме честота на радост, супер, страхотно. Значи трябва да наблегнем на тази си честота на радост, за да привличаме такива весели и радостни хора към нас и обстоятелства съответно. Обаче ако имаме някаква честота, която е на страх или на съмнение, там трябва тази честота, примерно, да я превърнем в увереност, в това да вярваме повече на хората. Там ще отнеме малко време, докато вие сами направите тази своя вътрешна настройка. Можете да създадете своя си собствена вътрешна среда, която отразява онова, което искате да привлечете. Не това, което сте в момента, не от какво ви е страх, а това, което искате да направите без грам страх. Примерно, може да направите някакви такива вдъхновени действия, не само да мислите, ами да действате по този начин, да действате по начина, по който все едно вече вие живеете в тази си новата реалност, все едно всичко ви се е случило вече, все едно вие сте вече в това нещо, към което се стремите. И тогава ще видите как закона за магнетизма действа на практика. Това е за сега толкова по темата. Очаквайте част 3 на следващия закон. Лека вечер!